своите съотборници, а по трибуните е истинска фиеста. Феновете на ЦСКА се радват на този гол. Да видим обаче дали той ще се окаже достатъчен за това ЦСКА да продължи напред в турнира. Спас Делев, трети гол в последните два мача. Срещу Сливен два пъти се разписа. Истинска голова фиеста за Спас Делев от началото на пролета. Нека да видим имаше ли някаква засада. И тук няма засада. Спас Делев след това се освободи. Падайки успя да шутира и прокара топката през двама-трима играчи. Нямаше кой там да спре. Нито Адемар, нито Илко Пиргов кълбото по пътя към мрежата. Сега нека да видим отговорът на Черноморе. Варненци няма от тук нататък какво губят и трябва да се поотворят малко. Галчев успя да отнеме. Напред е Грегори. Няма засада. Центрират